Здравейте отново. Долнището на двигателя вече е сглобено. Тук може да видим ефекта от полирането на коляновия вал. Усилието за завъртането на маховика е почти минимално. Преди на предното сглобяване това нещо го нямаше. Ето, без никакво съпротивление, с два пръста завъртаме маховика и се движи. Главата също е сглобена. Тук се вижда обтегача, в случая болт 8х70 плюс контрагайка също 8 мм, само че с по-голяма дължина, с цел по-лесно завиване и натягане на веригата. Оригинално тук е с шпилка, в случая сме сложили болт, за да имаме достъп до контрагайката. Защото там на място е доста трудно с обикновен гаечен ключ да стигнем до тази гайка. Тук се вижда нова гарнитура. На смукателния и изпускателния колектор, цяла, но от материал, който е за двуцевки, който се използва за азпусите. С цел, ако се наложи да се демонтира, да няма шанс да залепне към главата и да стигне до разрушаване. Портовете също са паснати навсякъде абсолютно точно. Тези двата отвора, които са на водата, сме ги запушили, защото няма да ползваме оттам отоплението на изпарителя, ще го подведем директно от парното, от входа и изхода на парното. През смукателните тръби няма да преминава повече охлаждаща течност. Това е смукателният колектор, също е затапен. Утре се надяваме да сложим мотора на колата и да палим.